Привет на тези, които останаха и на тези, които ще ни гледат и ще ни слушат. Защото които ни пропуснат, ще пропуснат важна информация относно днешната дата. Втората лекция за душата е тази, втора и последна, според книгата «Познай себе си», как се възнася душата от земята към небесните селения. Няма страница, аз... Тихо! Гностичните текстове за ден 9. Сила и живот. Една божествена древна мъдрост повелява, че човекът трябва да отвърне с благоговение за всички небесни дарове, които получава, за да живее един чист и хармоничен живот. Когато започне да слуша своя вътрешен гений и да действа по неговите благи съвети и поучения, човек добива вяра в своите дарени способности, животът му се осмисля и придобива висша цел. А всички добри условия и божествени състояния проистичат от Словото, което наричаме Христос. Христос не е лично име, то е спуснатото Слово. Христос се всели в Исус, вдъхнови го и произнесе. Думите, които рекох, носят сила и вечен живот. Оттам е и първата поредица на книги от учителя, десетина години, сила и живот. Така, като вървим неотклонно в пътя на доброто и служим честно и безкорисно на висшата цел, живите божествени принципи на сила и живот работят успешно в нас, и духът ни ги благославя. Девятката се изразява с тази фигура. Как се нарича? Някои помни ли? Енеаграма, Енеада, т.е. окръжността е разделена на 9 части и се получава тази фигура. Художникът е озаглавил мисли със сърцето. Щото мислите без сърце пораждат жестокост. Ето, тук е както часовника, само че не на 12, а на 9 части. А горе тази картинка показва, че девятката разполага с магични свойства. Тя се сприятелява с всички, без да се променя. Какво значи това? О, Муси Гурджиев, учителя на Успенски, той работи с тази фигура, енеаграма, и с нея класифицира хората, така както учителя работи с пентаграма. Ето, виждаме главата му, ръцете тук и така. Това е външна корица на един голям албум, който купих от Лондон. Все с такива картини. Очите му, да, той е магиосник.
мак. Друг, който говори за девятката, това е Корин Хелин, мистик и окултист от Атланта, Джорджия. От ранна възраст е посветена в древните мистерии. Още на 4 години казва на майка си, че ще пише книги по тази дебела книга Библията. Става ученик на Макс Хайндъл, на Розенкройцерите и продължава неговата работа като старши ученик на иерархията. Нейните студенти, аспиранти по езотерика, окултизъм разпространяват хармонията и красотата в изгряващата нова епоха на Водолей. Ние преведохме нейната книга, ето я, мисля, че я има оттатък, свещената наука за числата. Заминава се на 93 години, жени се на 50 и кусур, като автор на 28 езотерични тома. Известна е в New Age кръговете като пионер, който отваря път за нови огромни области, свързани с предстоящата епоха на Водолея. Навсякъде изучават, ни внесохме първата книга в България. Корен използва своето ясновидство и разширено съзнание, за да въплати в книгите си принципите и познанието от първа ръка. Тя ги изследва и пише, получени от изследванията на древната мъдрост. Тя е единствената жена, която е допусната в масонските храмове, за да може да разкрие на масоните техните тайни, които са им оставили. Та свещената наука за числата съдържа заключение от голям личен опит и изследване на кабалистичните принципи на числата и свойствата им според Библията, Питагор, учениците на херметизма и Розенкройц. И Розенкройцерите. Нейното убеждение е, че числата са представители на сили, които работят на най-високите духовни нива. Какво пише тя за девятката? Девятката има специално значение за човечеството. Контролира неговата еволюция. За нея числата са живи. В Апокалипсиса на Йоан, числото на звяра, знаем го кое, води война срещу висшата природа. А числото на спасените е 144 000. За всички, които носят печата на Бог на челата си и пеят Осанна, че са открили мира в своята божествена индивидуалност. И двете тези числа се редуцират на 9. Основна сила на вибрацията, която управлява еволюцията. Значи надолу или нагоре, но все 9. Чрез мистичната нумерологична сила на Енеадата, човек се изкачва по стълбата, по 7-те ръба. Еволюционната стълба е формирана от 9 духовни иерархии от човека до Бога. И сега, като умножим 9, с кое да е число, то винаги се възпроизвежда девятката. 9 по 1 – 9. 9 по 2 – 18. 1 плюс 8 пак е 9. 9 по 3 – 27, 2 плюс 7 – пак е 9. 9 по 4 – 36, 3 плюс 6 – пак е 9. Виждаме, девятката винаги оцелява като крайно, начално и крайно число. Най-устойчивото число в Вселената. Затова пише Корин Хелин.
Сборът на числата от 1 до 9. 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 и така нататък плюс 9 е равно на 45, което също е девятка. 9 е приятел с всички, без да ги променя. 9 плюс 4 е 13, т.е. пак е 4. Приятел с всички, без да ги променя. 9 плюс 6 – 15, 15 пак е 6, значи събираемото си остава. 9 плюс 15 – 24, 24 е 6. По този начин може да правите проверки, 9 е число на посветените. Посветената девятка идва в света, за да служи. Питагор има храм на девете музи. Калиопа – поезия, Клио – история, Мелпомена – трагедия, Евтерпа – музика, Полихимния – красноречие, Ерато – любов, Терпсихора – танци, Урания – астрономия, Талия – комедия. И тези познания за девятката се изискват от кандидата за посвещение в девете степени на мистериите. Значи има подготвителен курс и после трябва да покажат познания. В дървото на живота деветата сефира е Йесод. Основа, понеже тя събира енергиите на всички. Божественото име е Шадай Елхай, което в превод е всемогъщия жив Бог. Там са кандидатите за ученици. Елшадай е името на лагера на учителя Бен Садоно на Витуша, които казва, че учителя не се занимавал с кабала. Питайте, какво значи Ел Шадай. Таро карта номер 9 е отшелникът. Тук виждаме един образ. Те са различни колони. Златна зора, добре. Виждаме горе девятката, отшелникът с двата знака, които го ръководят. Виждаме Дева и Йод. Дева и Йод. Виждаме Йод, изписано тук на ръката му. Йод, аз го виждам на жезъла му, който е също змия върху Орфеевото яйце, да, благодаря. Не, тук не е захапала. То така спирал. А, долу той е ограден. Ограден е и носи фенер. Въпреки, че е ден, той си носи фенер. Защото с него и с този знак тук идентифицира хората. Кои са хората? Будните души. Той ги търси с този фенер. Това е символ. Да, добре. И ги посвеща. Ами не сме го разглеждали, Орфеевото яйце. Това е първата картина на великите посветени. Тук е мистерия на числата 9 и 11. 9 плюс 1 плюс 2. 9 по 1 плюс 2 е 11. 9 по 12, значи слагаме по едно последващо число, плюс 3, следващото число е 111.
123 по 9 плюс 4 е вече 4 единици. 1111 и така нататък. Виждате принципа. Тук се изреждат всички числа. А тук се изреждат след единицата също се редуват числата и винаги се получават 11, 11. Пак то... виждаме една мистерия. Значи, виж, когато е плюс 2, имаме 2 единици. 11. Да. Когато е плюс 3, имаме 3 единици. Да. Когато е плюс 4, много е интересно. Да, да, да. 9 по 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всички последните, да, да. Поред. Поред. Да. Много е интересно. То, да. Това е наистина да. Мистерия. Мистерия, мистерия да. На числата. Питагор ги е обучавал. Има и така да била книга по стъпките на Питагор. По стъпките на Питагор. 9 плюс цифри. Така. Други двама посветени. Един е брат Георги Томалевски. Числото 9 е последното от първоначалните числа. То е магично обратно на 6. При 6 имахме семе посадено в земята. А сега семето е извадило своето съдържание, обработило го и дало е плод. Девятката е втора степен на числото 3. Тя е преповторената хармония на тройката. Знаем, че тройката е първото хармонично съчетание и представя нейното пълно осъществяване. С числото 9 са се служили древните маги. То е число на сбъдването, плод на положено усилие. С 9 приключва еволюцията, защото 10 е вече повторение на 1. Първото число от редицата на двойките. Ениадата 9 е първият квадрат на нечетно число, това е указа. Заради приликата с сперматозоид, 9 се свързва с раждане. То показва числото на човека заради 9-месечното му ембрионално развитие. Няма отърване. Ключови думи. Океан, хоризонт, значи безкрайност, защото били безгранични. Граница и ограничение събира в себе си всички числа. Сфера на въздуха обхваща числата, тъй както въздуха обхваща земята. Богове, годи и богини в тази природа са Прометей, Вулкан, Юнона, Пан, нашия тракийски бог, откъдето идва паневритмията, Прозерпина, Титогения, Хиперион, музата Терпсихора, изреждайки горе. Надзирава злото заради обърнатото 6. В елевзинските мистерии душата се пробива път през 9 сфери. Чухме това от Галя. Менли Хол от 901 до 990 година живее тайните учения на всички времена. Ние имаме от Америка в един том, а тук, за да печелят пари, издадоха в колко 7 тома на български. И когато казахме в неговия център, там на който беше президент, че се издава в Европа, той каза, това е пиратско копие, незаконно е.
Ами ние казваме, може ли ни да издадем? Трябва да говоря с съвета. Мисля, каза, че беше последния път, като искаха $10,000 за издаване. И ние казваме, $10,000, нещо ли не стигаха парите и отказахме. Но пиратски издадоха. Тук и можем да я покажем. И я ползвам. Руснаците, да, и от руснаците вече и другите купират. Менли Хол, виждаме какъв гениален човек е. Челото му. Слънце. Ами неговият ученик каза, този, който сега беше президент, каза, че той така е говорил, че нали, обикновено говоримата реч е повторение, трябва да я поизгладиш, ако ще пишеш. При него нямало нищо за промяна, всичко му вървяло. Няма нужда от редактори. Моцар на словото. Моцар на словото, да. Както и Моцарт, няма нужда някой да му променя. А Санта Моника, неговата ученичка, беше възмутена. Как може на 89 години да си замине? И Христо вика, но той е бил на доста години. И какво вика, да не би да се извършил работата? Сега кой да изнася лекции? Тя вика, старостта не е болест. Да. Понеже на нейната възраст не се разбираше, защото гледахме, че на 30 и някоя година тя пак така добре изглежда с бял костюм. Та, чуди се защо се заминават хората. След като има трябва точки. Така. Златимятката, а, да, учителя. Учителя. 9 е възвишено число в духовния свят. Съдържа всички добродетели. Представя проявения човек. Краен резултат на всеки човешки живот. Образ на по-съвършени същества, значи не от човешка еволюция. Резултат от влиянието на числата 7 и 8. Как ще тълкувате този ред? Как така е резултат на 7 и 8? 7 божественото е безкрайността. Не. Вижте дървото на живота и ще разберете защо девятката е по средата. Наистина е резултат. Да, че ако каже някой, че учителя не ползва кабел, е ако не знаят кабел, има да се учат как да събират. В числото 9 са съединени земния, духовния и божествения живот. Тетрадите са. 9 е активно число. Не философствай. Не отлагай, през 9 порти ще минете, преди да ви посрещнат елохимите, серафимите и херовимите. Небесният триъгълник. Това е небесният триъгълник. Ето учителя всъщност говори по дървото на живота. Исках да кажа, че съм чела, че за числото 9 човек, който има девятка на живота си, учителя казва, че той обира всички плодове, които е направен през целия цикъл. Нали? Положително и отрицателно, девятката дава резултатите и подготвя човека за новия цикъл. Не е девятка, когато дата числото на живота ти е девятка. 1944, например, е девятка. Ама трябва и да се на 9 септември, да е всичко 9. Да. 9 септември 1944 година е най-страшното число. Знаем какво. Да. Някой бе по-включил от цикъл. Съкън. Мнозина вярват, че когато едно дете дойде на земята, неговата душа, неговите морални и умствени способности трябва да вървят в крак с растежа на физическото му тяло. И че по-късно, докато тялото постепенно остарява, изнемощява и губи своята жизненост, с душата се случва същото. А, 9-те
сфери, през които трябва да се изкачи душата, тук са дадени в книгата на Михаил Иванов «От човека към Бога», сефиротите и ангелските йерархии. И почна ангелските йерархии. Според Питагор, ето как се получава тетрактиса. Почват го евреите. Йод, хей, вау, хей. Йод, хей, вау. Йод, хей, йод. Думите. После Питагор ги съединява точките. И така с 10 точки построява 9 триъгълника. Невъзможно е по друг начин да се реши тази задача. 9 триъгълника с 10 точки. Според Кабала, трите ъглови точки представят тройната невидима причина на Вселената. Трите ъглови точки. А седемте точки, тук средните, са Елохим. Духовете на седемте периода на сътворението. Седмият ден е съботата, това е централната точка. С подходящо свързване могат да се образуват куп и звезда. Да. Трябва да се направи, за да се сгънат и да се получи, но това е още едно чудо на тесаракта. Според Питагор, тесаракта е от огромна важност. Той разкрива тайната на универсалната природа. Питагорейците имат молитва: «Покланям се на теб, който си дал на нашите души тетрактиса, който има корени във вечно живата природа». Вижте, математик, духовен учител, каква формула им дава. Тетрактиса в учението, говорим и го всеки път, нали, за трите нива, принципи, закони, явления и факти и проекциите на тези три основни. Та учителя го ползва, значи, този тетрактис. Не е верно, че душата устарява. Преди да се въплати, душата вече притежава всички способности и може да е на много по-напреднала степен на развитие, но да не е в състояние да се прояви такава, каквато е. Значи детето до някоя година пази спомени от отвъдния свят и може да говори или да разбира езици, където е бил. След това вече те избледняват и когато почнат да го обучават на съвременен стил, то вече не помни нищо. А защо не е в състояние да се прояви такава, каквато е? Защото, значи, явява се в нов свят, тя трябва да започне от начало да се ориентира в този свят. Тя всъщност е в капана на материята. Галя я нарече ковчег. Да. Та затова тя работи върху физическото тяло на детето, като до голяма степен остава извън него, докато се умее да се всели напълно. Да се всели душата напълно, това е невъзможно, но поне през целия живот на човека тя именно
Това се старае да прави. Колкото повече време минава, толкова повече човекът проявява нови дарби и способности, нови таланти, защото душата съумява да навлезе по-дълбоко в тялото, да го завземе и да се проявява чрез него. О, прескочихме паневритмията. Упражнение номер 9. Чистене. За втори път тази дума се употребява. Чистене имаме и в началните не 6, а 7 упражнения. Кое упражнение беше чистене? Последното от 6-те. Добре. Как се казва? Ще ходя в пътя на истината. Нали? С приклякване на едно коляно, с ху 6 пъти. С молитва Господи ела с духа си и ме очисти. Това е чистенето. Нали? А втората част е Господи ела с духа си и ме вдъхнови. Благослови. То е първото е електрическо ху, а второто е магнетично х. Но това е чистене. Та тук в паневритмията след голямата радост в 8-мо упражнение, чрез пляскане, душата желая да се освободи от всички криви мисли и нечисти чувства, да може да работи със Словото на Духа. Ето ги мистериите, за които говори Галя. Тук учителя ги е въвел в паневритмията. Само чистите по сърце ще видят Бога. Допрените палци, показалци и средни пръсти в начална поза, те чистят, но те са символ на триединния Бог, Творец на живото Слово. Приемаме го с длани напред, а при отваряне на ръцете, чрез издишване, чистим със силата на Духа, сърце, ум, ниши желание и дела, и дела от земната кал, натрупани в нашата личност. Натрупани, така ме учеше бати Кирчо, всичко, което се е натрупало през нощта, изхвърли всички негативни работи навън. Ху! С дъхане и разтваряне на пръсти надолу, посяваме Божествено Слово. Там е посяването след чистене. Абсолютна чистота, абсолютна светлина, абсолютна свобода трябва да съществува между вас. Това изисква бялото братство. Не казва учителя, аз го изисквам. Бялото братство. Но това, нека това да бъде идеал на душите ви. Стремете се към този идеал, за да решите задачата, която ви е възложил разумния свят. Да. Какви са разлики в различните паневритми? В паневритмета от 38 година упражнението не се повтаря. Затова е 20 такта. А в другите е по 40, т.е. двойно се разиграе. В американската паневритмия, в паневритмията от 38, в паневритмията от 38, в американската паневритмия на Виола Боуман, френската паневритмия на Муриел, паневритмията на Ермила Менцлова, на Светозар Няголов, на Ирина и други започват с десен крак. Затова, защото както бъркат краката, 6, 7, 8 упражнения, които се наричат санзи,
Оттам се обърква крака и започват с ляв крак. Започват с ляв крак поради нарушаването на правилото за начален десен крак при санзи. Така се нарича 6, 7 и 8 упражнение. Просто трябва да се знае. И така, показано е, това е началното положение, левия крак е напред и ръцете се разтварят настрани и после пак се връщат обратно при смяна на краката. Тук е спазено правилото, че, че разтварянето винаги е на десен крак. Разтварянето е винаги. Това е от американската паневритмия, the right foot, step forward. Десният крак стъпва напред. Това е първото упражнение. В същото време, въздуха, нали, така и така и така. Тук съм взел рисунки от варненския художник Борис Шаров. Той е присъствал, когато са разучавали паневритмията и е рисувал. Той е от вътрешната школа на учителя. Няма значение. Той краката му се са така. Той рисува нагоре. Не го интересуват краката. Да, рисува. А на Николинка? На Николинка Шарова, баща, и тя ми предостави негови рисунки, докато учителя говори беседата, той го рисува. И в края на беседата има още един образ на учителя. Аз ги пазя. Много хубаво рисува. Така че пак имаме от Варна един велик художник. Ето сестра Ирина. Същото положение. Левия крак е напред, ръцете са отпред и се изравняват на височината на раменете. Това е важно, за което другите не хвалят. Ето на сестра Ермила, същата работа е показана, стъпка напред с десния крак, 40 такта, а това е на френската паневритмия, която казах. Стъпка напред с десния крак, ръцете се отварят. Понеже се спори, аз това показвам 5-6 паневритмии, ако са не достатъчно, още мога да намеря. Ами музикантите казват, тъй е написано. Един запорен. Ето учителя. Надесен. Да, и колелото около него на голямата поляна на изгрева. Ще го пеем ли или... Дайте Тони пиемче. Таня е тук. Ева е тук. Зависи от коя писнака ще гледат, че каже така е писано. Дал съм нотите, те трябва да се гледат от долно сол. Пролета първия ден на радостта, първия ден на любовта, носят сила и живот, носят сила и живот, първия ден на пролета. Първия ден на радостта, първия ден на любовта,
Ето тук са 40 такта. Това повторение го няма в 38-ма година. Може, като им хареса много, два пъти да го свирят. Така. Тоналността е ла минор. На нея съответства тъмно-синия индигови цвят на шеста чакра. Ето тук на челото, ажна чакра, както му казваме, третото око. Носи чрез третото око интуиция, прозрение, като условия за любовта да се спуска и да чисти физическо, етерно и астрално тяло. От какво? От старозаветните атавизми. Така душата се готви, след като се очисти, в упражнение номер 10, да лети в по-възвишен свят, отвъд време и пространство. Мантрата е Кшам, Кшам, Кшам. Казва, вдишва се, задържа се и с издишването се казва Кшам. И се повтаря, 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 докато така. Шеста чакра, ажна, третото око. То е между С и Ш звука. Това го казах. Не знам защо се повтаря. Таро карта номер 9 е учелникът. В друга колода се вижда в този вид. Молби към сефирата Ясот. Подредил съм няколко 5-6 молби. Номер 9. Левана, луна небесна, нека раста в чистота и сила. Значи от долната половина на към горната половина на Ясот. Керубим, ангели силни, внесете в мен чистота на всички нива. Архангел Габриел, сила Божия, изпълни ме с чистота и здраве. Самия му образ и около него уханията показват Архангел Габриел. Архангел Габриел е на родилките, на жените и така. Номер 9. Ясот, основата. Научи ме да градя бисерни миди от моите проблеми. Има беседа, такава на учителя, бисерните миди. Шадай Елхай, приеми ме в твоята школа и договорът ни да бъде основа на моя живот. Значи, като влезеш в школата, ставаш ученик. Ясот, ден след ден, в мисъл, дума и дел, базирам живота си върху сигурната идея за вечно съществуване. Така, 11 часа. Най-много за това число, пък и за всички останали числа, може да намерите в тази книга, затова ви я показвам, Свещената наука за числата. Това е една дебела и много скъпа книга, но който се интересува.
може там да ги намери. Там пише, между другите велики, Агрипа и така нататък, дава ти какво е казал учителя по този въпрос. Девете сфери, които трябва да се минат, за да се достигне до Метатрон, като серафимите, херовимите, нали, те трябва да пуснат ученика да стигне до там. Нямаме време да обясняваме. Брат Михаил за 9 декември. Хората, които отричат съществуването на невидимия свят, просто доказват, че не разсъждават. С какво са заети те ден и нощ? Със своите мисли и чувства. Нима ги виждат? Не. Тогава защо са абсолютно убедени в тях? Съмлява ли се в любеният, че обича? Той не вижда любовта, не може да я докосне, но заради нея е готов да обърне небето и земята. А душата и съзнанието, кой ги е виждал? И когато казват с душата и ума си, аз осъждам този човек, съдят за един човек в името на нещо, което никога не са виждали, и така подлагат истината си под съмнение. Нима това е разумно. Хората не желаят да се съгласят, но те вярват в невидими и неосезаеми неща. Те мислят, чувстват, обичат, страдат, плачат винаги за невидими причини, но в същото време упорито отричат, не вярват в невидимия свят. Какво противоречие? Да. Ето, тук го виждаме в ролята на посветен, как се възмущава. Неразумност. И така, от книгата «Познай себе си», втората част на душата, човешката душа. Тук пак от един варнец, от един художник, който пак е роден тук във Варна и никой не знае за него. Но всички сте виждали в Айтос неговите картини, учителя как води душите към сияйни върхове. Не е Шаров. Това е друг художник, който също е роден във Варна. Във Варна са родени всички художници на света. Изкочи ми името. Никъде не е ходил като Борис. Ходил е по друг начин. Да, да. Ми той е обикалял, значи учил е училище във Варна, обаче не му стигнали таксите, парите, напуска училище, става за наечия, но във Варна от брат Терзи Стоев, той научава за бялото братство, и почва да рисува картини в духа на учението. Живее дълги години в Айтос, после на Изгрева живее, после в Русе живее. Обикалял е много градове и навсякъде е виждал, рисува природата в нейната красота. Учителя казва за него, Генчо Алексиев му е името, учителя казва за него, Генчо Алексиев рисува природата в нейната празнична красота. Че красиво! С едно изречение само казва.
Нали, така. Така, казахме за бебито, нали, като е малко, още аурата му не е добре оформена. Светло-синьо поле около него, но душата се стреми, както, нали, беше казано в текста. Тя се мъчи да се прояви такава, каквато е. Душата напълно, това е невъзможно да се всели, но поне през целия живот на човека тя именно това се старае да направи. Та изрисувана е от една лекарка, която има книга Ръце от светлина в два тома. Американка. Американка, да. И то по личен опит. Рисува цветовете, диагнозите, коя болест като има, какво отражение дава в аурата й. И като се види снимката на аурата, вече се знае тя от какво боледува. После бяха създадени апаратурите, които Галя притежава, нали, аурата се вижда, къде има някакви недостатъци, нехармонично или затъмнено. Показва се тук тази книга «Езикът на символите, езикът на природата», където някои неща тук ги учихте, 12-те подвига на Херакъл, човешкото същество и неговите различни души. Светия дух и природа как работи с символи, и това е нейния език, и посветените го знаят. Има дни, в които душата пътува, когато не пребивава в тялото, което остава там, сковано, застинало, и са нужни много време, много усилия, за да бъде отново оживотворено и да си възвърне своите способности. Тук се цитират тези книги, аз за това ги давам, за ученик, който наистина иска да се вдълбая в тези теми, може да ги потърси, те ги има на пазара и там да ги проучва. Виждате какви въпроси се разглеждат основополагащи. Когато човек изнемощява в своята старост, остарява само тялото. Душата не остарява, не изнемощява. Не. Истината е, че тялото повече не може да бъде оживотворявано от душата, така както преди, защото се е вкоравило, натоварило се е с тежки елементи. То е като износен двигател, който вече не може да се задвижи, или като старо разстроено пияно, от което вече не успявате да изтръгнете правилни тонове. Не пианиста е този, който е за отслабени възможности, а неговия музикален инструмент. Нали? Душата и духът винаги пребъдват, но вече не съумяват да се проявят така добре, защото тялото, мускулната система, нервната система и така нататък вече не са толкова в добро състояние, както преди. Душата и тялото са две съвсем различни реалности.
Ако душата на човека съумяваше да се прояви в своята целокупност чрез тялото му, човекът би бил божествен. И точно това е на всички методи на учението – да подпомогнем своята душа изцяло да се всели в физическото тяло, така че накрая да се изяви съвършенно. Показвали сме тази идея Алекс Грей, тяло с абсолютна аура, цветна, силна и хората му се чудят. Вижте какво се случва, когато пиете вино или друг алкохол. Алкохолът въздейства по такъв начин, че душата напуска тялото ви. По този начин определени вещества могат да прогонят душата от физическото тяло. И това го виждаме, пияние, нали, как се държи. Има определени гъби, определени билки, познати на лечители, магове или вещери, които, приемани в малки дози, имат свойството да предизвикват излъчване от тялото. Наркотици. Душата се отдалечава от физическото тяло, пътува, посещава други сфери и се връща обратно в тялото, носейки откровение. Благодарение на тези вещества се развива прорицателство, ясновидство, само че в ущърб на физическите органи. И след време тези опитности в крайна сметка съсипват здравето. Значи наркотиците, чудеми са за хората, които вземат, какви са енергични, жизнени и така нататък, но те всъщност съсипват здравето си и живеят кратко. Да. Има външни начини и средства за развиване на психичните способности, но те са опасни и ние абсолютно не ги препоръчваме в нашето учение. Впрочем, в днешно време наркотиците са се превърнали в бич, заплашваш най-вече младите хора. Те изпитват все по-голяма и по-голяма нужда да избегнат от действителността, защото в живота има твърде много мерзости, които ги правят нещастни. Той има такава книга специално за наркотиците. Аз ви разбрах, така казва. Не съм съгласен с младите за всичко, но трябва да се признае, че подрастващите са станали до толкова чувствителни, че имат все по-малка и по-малка способност да понасят определени условия и обстоятелства. Хубаво е да искаш да намериш убежище отвън тази действителност, но учението на Всемирното бяло братство може да осигури за тази цел по-добри средства от наркотиците. И тук споменава така. Кабалистите също казват, че човек има няколко души. Чувствената, астралната душа те зоват нефеш. Тук е астрала. Разумната душа е руах. А висшите души са Нешама и как е то, Хая и Ехида. Разделил ги, да. Що се отнася до индусите, те не говорят за души, а за тела. Дали, астрално тяло, ментално, което също е точно казано. Всяка частица материя съдържа енергия. Тази енергия е мъжкият принцип. Материята е женският принцип. Навсякъде във Вселената материята притежава енергия,
Следователно, физическото тяло, което е изградено от материя, има в себе си енергия и именно тази енергия се нарича душа. Няма защо да се търси мястото, къде е било на душата, защото това е енергийно тяло. Човек обаче има няколко тела, физическо, астрално, ментално. Така, тук е дадено, значи, на личността, нисшата троица, мисли, чувства, инстинкти. Инстинкти, чувства, мисли. Това е границата към духовния свят, разум, любов, могъщество. Това е индивидуалността, висшата троица. А в книгата си също той слага и този символ, духа, който се спуска към материята и душата, която се стреми да излезе нагоре, и живота на човека протича тук помежду двата триъгълника и там човека трябва да намери своя път нагоре или надолу. Та, обзорната таблица, ние я гледахме, дух, душа, ум, сърце, воля, физическо тяло. Всяко от тези си има идеал, всяко от тях си има храна, която търси, заплащане, т.е. за жертвата, която прави, какво всъщност получава, и деятелност, към къде се отъждествява, към къде се... Така, примерно подсъзнанието, волята, тук е дишането, тук са гимнастическите упражнения, танца, паневритмията, да кажем. Но разглеждахме таблица, тук понеже той я споменава, тя може да посочи на младите онази храна, която ще им достави радост, възторг, ето тук, разширяване на съзнанието. Всичко, което хората търсят във външния свят и им струва твърде скъпо, наркотици, физически удоволствия, никога не дават целокупната пълнота. И един ден хората непременно ще осъзнаят, че космичният разум е вложил блаженството само в онези елементи, които могат да задоволят потребностите на душата, духа, сърцето и ума, т.е. много финни елементи, по-финни, отколкото енергийния план. О, извинявайте, в етерния план. В мислите, чувствата, силата, молитвата, съзерцанието, божествения екстаз, а следователно духовната работа. Това е пак по ориентацията нагоре или надолу. И повтаря, човешката душа е съвсем различна от тялото и дори когато тялото устарява и се сбръчква, душата продължава да се разгръща. Тялото, бедничкото, трябва да влезе в гроба, докато душата, богата и мощна, си отива, защото повече не може да се проявява чрез това хивало тяло. Затова има народна поговорка да би младо знаело, да би старо можело. Нали? Ето пак варненският художник, световно известен, Борис Георгиев, когато неговата сестра Катя на 17 години боледува, тя не може да понася страданията, насилието в света,
Той я води в швейцарските Алпи, но и там не може да я спаси. И тя се заминава. И той е описал, нарисувал е тази картинка, казва се Към вечността. И има щампа Борис Георгиев Диварна, Катя, 1948 година. Независимо, че той я отпраща към вечността в своята картина, той казва, че тя е винаги с него. И затова, когато рисува себе си, винаги рисува и нейния образ. И той казва, че я чувства, че тя му помага и така, защото смърт няма, тя просто е в невидимо тяло. Така, тук има друг феномен, сега ще стигнем и до него. Душата и физическото тяло работят заедно, но всяко от тях е с различна същност и природа. Душата е само отчасти в тялото. Вие се учудихте, душата на едно дете, например, все още е до голяма степен извън тялото, но тя присъства, разбира всичко, по-добре мисли и разсъждава. Тук той рисува, Алекс Грей, своята дъщеря на 2 години, само, която ги изумява със своите познания, тибетски мъдрости им говори, така, на 2 години. И затова той я увековечава в тази картина Зена Лотос. 90-та година. Тя се е родила 88-та, 90-та година. Ето така изглежда и хитро-хитро гледа света, защото знае много работи. Душата има своите качества, но за да се проявят, ще са необходими години. Понякога се случва душата да направи усилие и бебето да започне да говори. То прави жестове, има мимики на лицето, погледа, толкова изразителни, че са просто поразени. Именно душата на бебето е искала да ви покаже, че ви разбира и отговаря. Но хората не вярват, че това може да бъде. Така им се е сторило. Тези явления може да са останали незабелязани от много педагози и възпитатели, но са действителност. Аз нищо не си измислям. Има дори случаи, когато бебето е проговаряло на майка си: «Мамо, не прави това!» А то било, защото тя се канила да си легне с някакъв друг мъж, а бебето най-накрая проговорило, да може да разбере. Същото явление се среща понякога и при животните. Биографите на Боби Фишър казват, че когато той бил в люлката и нещо не бил добре, и лекаря се надвесил над него, и то казало: «Кон е в три, докторе!» «Кон е в три!» Ето, шахматистката се смее. Та, така е, децата знаят. На доктора, докато се играва с теб, играл и шахмат. Иначе, защо ще му казвам? Ами, защото то вижда шаха и така. Ами имаше едни видеа за бебето, едно, то съвсем маничко и свири на пиано. Търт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 
Да. И казва, гледай сега как ще го накарам този балък да ни обърне внимание. Всъщност, те обръщат внимание, майтап си правят.
В едно много далечно минало човешката душа се е реяла почти в космоса до там, че човек не изпитвал никакво усещане за болка, можело да го убият, да го режат на парчета, той нищо не усещал. Тогава хората нямали никаква чувствителност, камо ли разумност. Милиони, милиони години са били необходими на душата да влезе постепенно да овладее тялото. Сега тя е съумяла да го овладее много добре, но не напълно. В съвременната епоха душата е в процес на овладяване на ума, поради което човешкият ум е достигнал забележително равнище. У животните и растенията душата е извън тялото. Това е колективна душа. Всеки растителен биологичен вид има групова душа. Значи ние гледаме реакциите на животните, но те имат групова душа. Всяка гора също има своя душа, колективна душа. Същото е при животните. Например, всички лъвове имат групова душа, която се старае да се прояви чрез биологичния лъв. И това е зодия лъв, нали? И в тази зодия лъвовите са силни, могат, нали, да се борят, да се проявяват. Тук е дадено Орфейджи, има също така свири се на своята седмострунна лира, слънчогледите, всичко е обвързано. Но слънце, злато, огън, сърце и корона. Сърцето е слабото сърце на лъва, но той има корона и казва: аз съм царят. Надзърта. Добре. От време на... Той е гномче, не е. Душата е започнала да се индивидуализира едва при човека. Ала през какви перипетия трябвало да премине човешкото същество, преди да се умее да придобие това себе, да каже аз, мен, на мен, именно на нивото на хората, за пръв път в стълбата на съществата се е случило това ново явление – индивидуализацията. Те са станали независими и свободни индивиди. И впрочем всички нещастия са дошли именно оттам, понеже точно тази независимост създава проблем. Хората искат да бъдат свободни, отделени, искат сами себе си да управляват, да бъдат господари на своята съдба и точно тогава започват да се опълчват на божествените закони. Злоупотребяват със своята свобода. Ето го произхода на всички злини. Хората трябва да бъдат свободни и независими, да, но без да нарушават законите на небесната хармония, на космичния ред и порядък. Ето защо човекът отново трябва да се подчини на божествените закони и наредби. Без да бъде заставен на сила, а по свое собствено решение, защото винаги трябва да остава независим индивид, човекът. Трябва да се завърне към това покорство, спрямо божествения ред и порядък, защото именно тогава отново ще се възвърне своята вечност, красота, блаженство и изначално сияние, своята истинска свобода. Докато хората не бъдат просветени за това велико предопределение, те мислят само как да се възползват от свободата си, да вършат глупави и неразумни неща.
Кое е младо момче, кое е младо момиче, не желая да напусне дома на своите родители, да води живота си както разбира. Ще вършат големи глупости, но това няма значение. Те искат да бъдат независими. Това желание за независимост е нормално, хубаво е, но много често е насочено в погрешна посока, води до големи вреди, до големи пакости. Колкото до мен, аз съм за свободата, но не и когато се използва за опитности, водещи направо към мръсния канал, към пещерите, подземята и в крайна сметка към ада. Младите хора, които искат независимост, трябва да бъдат правилно ръководени. Те са още далеч от осъзнаването, че сте си щупят главата, ако дават пълна свобода на произволна своя наклонност. Нека бъдат свободни, но избирайки пътя, който води към висините. Ето какво трябва да научат младите. Тук се цитира една книга, която ние не харесваме, защото при комунизма все такива нареждания се даваха бъдеще. Но има е книгата и се казва тук, че са важни глава 5-та, да изберем вярната посока. Глава 7. Да се учим от опита на по-възрастните, което младите не ги интересува. Да се равняваме с най-великите, за да стигнем по-далеч. Това е глава 8. И глава 18. Сексуалната свобода. Последно, за какво, нали, става въпрос. За да не криваме по пътя. Свободата се намира много високо, на нивото на духа. Единствен духът може да бъде свободен. Колкото повече човек се спуска в материята, толкова е по-зависим. Щом затънете в страсти, алчни желания, удоволствие, щом се втурнете да задоволявате всички капризи, които ви минат през главата, вече ограничавате собствената си свобода, сами се връзвате. Те казват свобода, а се връзват. За една, ала е едва по-късно забелязвате всичко това. Свободата се намира само в духовните висини. Едва когато ученикът поиска да изпълнява Божията воля, да се подчинява на Божиите закони, да осъществи онази хармония, която небето изисква от него, едва тогава става свободен. Докато другите, онези млади момчета, момичета, които искат да правят каквото им скимне, ще станат нищо повече от роби. Роби на някой негодник, роби на собствените си страсти, роби на парите. Наоколо виждаме само роби. Цялата земя е населена с тях. Защо? Защото хората не са искали да научат великите закони на божествената хармония. И рано или късно плащат скъпо за това. Човек трябва да бъде свободен, да, но с божествена свобода. И тогава всичко ви принадлежи и каквото да правите, винаги ще се проявявате божествено. Очевидно, възрастните не са дали тази свобода на младите, защото те самите я нямат. А сега се виждат като в огледало, какъвто бащата, такъв и синът. Детето ми е хулиган, бандит, ами, че ти самият си го направил такъв. Ти, а не някой друг, защото личният пример, нали? Себе си трябва да упрекваш за това. Спомням си едно време в училищата,
едно време, защото едновремешните училища, учениците, които пушеха, ги уволняваха. Обаче си имаше... Как ще ги уволнят учениците? Изгонваха ги, добре. Не, защото после се казва, трябва да бъдат... Те като клиенти трябва да се отнасяме към тях. Но си имаше пушални. През междучасията учителите отиват да пушат пушалните. А на учениците се забранява. Те са малко. И това е пред тях. Нали? И що за възпитанието? Това вече заедно пушат. А така беше, да. Но като ходих в Штатите и като се върнах след няколко години, пак ме поканиха в училище. Аз викам, за 20 долара ще идвам да работя. Но много ме поканиха, нямал такъв специалист. И отивам да... Отивам сутрин рано, нали, сутрешна смяна, никой не идва на... Нали, се правяха упражнения едно време. Като почнаха да... Ветеринар и зарядка. Като почнаха да идват ученици, ученици... Абе, даскали, да имаш някоя цигара? Аз към къде съм попаднал? Нали? Ако познаваш определени закони, щеше да знаеш, че можеш да му дадеш всички необходими градивни материали, за да стане божествено. Ами да, децата са това, което са, но често грешката е в родителите. Така че именно родителите трябва да бъдат просвещавани повече от децата. Ще видите, че един ден това учение ще просвещава, напътства и помага на целия свят, носейки му най-добрата и най-правилната философия. А що се отнася до онези, които не търсят правилна философия, а собствената си независимост, собствената си изгода, собствените си удоволствия, е добре, свободни са да избират, но рано или късно ще си струшат главата. Трябва да се стремим към свободата, радостта, блаженството, богатството, да, но горе във висините, а не долу. Север, 12 февруари 1972, 30-20, преди 50 години е държана тази беседа. Въпрос има. Най-накрая дойде. Ами там, където казваше за бебето, понякога също се среща понякога и при животни. Да. Проговарват. Не проговарват, но сключва се контакт. То се говори на неговия език. А ти трябва да се приближаваш към неговия език и тогава става диалог. Аз го живея всеки ден. Знаеш, че какво случи. Да. Така. Да. А ако гледате инспектор Рекс, тогава ще видите какъв интелект има това животно, че той е по-добър следотърсач, всичко е по-добро. Те без него нищо не могат да открият. Но ако не гледаме, нали, сюжета, а просто гледаме играта на кучето, то пак е интелигентно. Да мога така да го научат. Заради кучето в, да се... Кажи така, сериала, кучето в, ли? В Житно зърно имаш един разказ, когато кучето на братята, нали, влиза, излиза, то обаче не реагира. Пак влиза, пак излиза. Пак влиза, пак излиза. И той е закрил и чакай да видя това клочко, какво става, защо така. Нали, безпокойно карам да изляза навънка. Докато излезе брата и къщата, земетресение, къщата му се срутве. Кочето го спасява. Го спасява, да. Ами къде в интернет, дали? Един орел грабва бебето. О, да.
Гледахте ли го? Не, ла. Не, Орела е бил ранен и бил вече, нали, с малко човека, гледал го там, докато Момини накрая го пуснал, нали? Орела се отлетял и след време се ражда внук, внуче на този човек, бебе. И всичките, цялото семейство с внучето празнуват. Обаче кой насам, кой натам, всичките, нали, едат, пият и така нататък, внучето го оставили вътре в къщата, пък те на двора. Тъй. И Орела идва, вмъква се вътре в къщата, грабва го с ногтите си това бебе, както е убито в пилените, във всичко и го отмъква. И те виждат Орела, когато вече излита през вратата и всичките викат, бягат подир Орела, мъчат се, хвърлят кот могат по него, та обаче дявнал бебето и го пуска. Носи го някъде. Човека се хваща за главата и гаде, ще припадни вече. Какво е станало с този Орел? Може ли Орел, дето го спасявах, сега да ми грабни бебето? И в този момент един трус някакъв, къщата пада цялата и с громолясва. Тие добре, че бягали всичките си Орела. Защото спасили тях. Така. И след време ушашавени всичките какво става, защо рухна, сега къщата пък бебето замина, къщата рухна, Орела идва и си им оставя бебето и си заминава. Обаче истински случай дава го човека, той е спасен човек. Да, бе. И като му видиш очите на този човек, нали? Просто разбираш, че е истина. Да, точно. Не знам дали гледахте във Фейсбука, го пуснаха. Сега във Враца или къде, сега като е било студено времето, той вижда, че на една гъска крилото е залепено от студа за един стълб. И той отива да я спаси и какво да види под тя, под крилото си пази едно маничко котренице. Да ни изтине. Гъската пази кучето. И ги даваха на снимка тук в България. Да, истински случай с COVID. В Спарухово в болницата, понеже аз не исках да ям, всичките храна я оставях и всяка сутрин на прозореца чукаше с клюна си една бяла чайка, абсолютно бяла, цялата бяла, такава тук не може да се види, чука на прозореца и Галя вика, заповядай, тя я взема, вика, па, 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 благодари и заминава. Другата сутрин пак идва. Ето, това е контакт. Нали? По този случай, точно така ставаше и с мене, като си отиде на зърни. И един ден чувам отвънка на терасата, на прозореца, на стъклото си, се чувам точно така, както той ме чукаше. Чук, чук, чук. Направо унемявам, викам, какво става тук? Гледам, отивам от вратата, той кацнал, тук на самия перваз и стои птицата и ме гледа. Аз бърна мен така направих, той не мърда. И то ме гледа и животното, и аз го гледам, не мога да проумя. Веднага се сетих за него, защото почукането, това ми казва. Да, почукането. И на през нея птица е гледала. И на другия ден. Пак иде само, че на другия прозорец. Така, направи така два-три кръга, стъпна от на външното ограда, нали, на перваза и на другия ден пак на другия прозорец. Просто той ме усещаше много този човек. Да. И понеже знаеше, аз като го ставих в болницата и като се върнах вкъщи, с рев бях забравила котлона включен. Газов котлон на много малко, обаче съм преценила и как боже. И като се върнах вкъщи, доста се забавих там, докато го приемах. И като се върнах и по стълбите се усетих, че не съм си изключила котлона. По стълбите се усетих. Да, като се прибира вече. Като отивам, гледам котлона на работа, всичко си е наред, обаче успокоих се. Обадих се на сестра ми, тя вика, отива и вика някъде да пиеш чай, вика и да мисля, вика каквото. Ще става, ще става. Та връзката на човека с близните му и с животните е любовта.
животното помни до живот доброто, което си му направил. И се отблагодарява, както може. И аз така го усетих много. Баба Меца. И така го усетих един път, пак нещо се бях. И виждам, къде си сега имам нужда от тебе. И хоп, птицата пак дойде на тераса. Пак дойде. Така. Та, ще завършим. През тесния път. Влез през тесния път и ходи пред лицето на Господа с незлобие в сърцето си. Изучавай пътищата му и давай внимание на поученията му. Не давай тревога на душата си, нито се стреми да се облечеш в себеоправдание, защото кой е праведен, освен онзи, който люби правдата. Но ти знаеш, отче моя Хова, теготата на душата ми. Пожелах да ходя в светия ти храм със святост и дух истинен и боголюбив. Амин. Там има една картина зад Маринела, която моля няколко години, Христоватев е обещал, каза, че може по интернет да извади, на цялата стена да я сложи. Цялата Библия е вътре дадена, по всеки стих може да се намери и се вижда къде е широкия път и на къде води, и къде е тесния път и той на къде води. Христо, ще прочетеш ли едно стихотворение от една наша сестра, зачатие на Света Анна? Ами, ти го ще го прочетеш. Аз ще го прочета. Да, ами ти говори за това. Зачатие... Ами, добре, понеже е по... Сядайте. По темата ти. Понеже е по темата на деня на девятката, на 9 декември, тук Красито го даде това стихотворение от Детелина Белчева, наша варненска сестра. Анна и Йоаким били вече в доста зряла възраст, но дотука не добили рожба свидна да ги свързва. Всякога добри пред Бога, чисти, праведни, честни, но изпаднали в тревога и се чувствали злочести. Затова мъжът отишъл сам самичък в планината и 40 дена постил с глад, измолил чудо свято. Да, явил си Божия ангел, но Яким и на Ана, той за радост бил изпратен, огласил веста голяма. Ще родите рожба свята, най-честита на земята. Първо ваша дъщеря, сетне Божия жена. Приказно били щастливи те с Мария 3 години. После завели в храма, както била обещана. И мъничката Мария с близките си се простила, но усмихната щастлива, че на Бог се посветила. Как това добро дете би могло да разбере с мъничкото си сърце, че без майка ще расте? Че ще стане, щом порасне, Богородица прекрасна, ще роди чрез сила свята, син Господен на земята. За днешния ден. Едно време, така са вееха стихи. Коя е тази Детелина? Детелина играе паневритмия тук пред нас. Една, с... Така, понеже стана въпрос, значи те посвещават на храма, но, но не на кой да е храм. Значи родителите са били есеи, Анна и Захария са били есеи и всъщност Мария израства сред есеите. Затова и след това и Христос също израства сред есеите, както и Йоан Кръстител. Така че... Захария. Захария, министрата, Екатерина,
Да, да, права си, да. Юки. Така, ами благодаря, до следващия път. Сега ние отиваме на събрание. На духовния съвет. И ще пледираме на 20.